Чакай, има нека пръчка тук. Турбо ли? Забива ли? Ще стане. Няма да може. Ще може. А ти па избра най-гадното. Няма не дед да не може да присвам. Колко е на асфалт? 200 кона с машина. Кога ще направим скутера, бе, човек? Как скутер, бе? Имаме едно Сузуки, тая Иго. Дай да направим, бе.